Здравейте! Днес ще ви запознаем с интересни факти за любимата на много хора напитка. Това е кафето. Кафето е най-употребяваната напитка в света след водата. Пият го 85% от населението на Земята и този процент постоянно се увеличава. Всеки ден се изпиват повече от 2,5 милиарда чаши от тази прекрасна напитка. Затова днес ще ви запознаем с някои нови любопитни факти за кафето, които със сигурност дори и не подозирате. Височината на едно кафеено дърво е малко повече от 9 метра. Но тъй като събирането на плодове е много по-лесно от по-ниски растения, то в днешно време хората не оставят дърветата да израстват повече от 3 метра. Едно кафеено дърво ражда по-малко от половин килограм зърна годишно и живее около 60-70 години. Кафейните зърна се намират в червените плодове на дървото. Зелените, неизпечени кафе зърна могат да се съхраняват на сухо и прохладно място почти година и при това те почти не губят своите вкусови качества. Но пък изпечените зърна започват да губят аромата и вкуса си още на втория ден след обработката. В страните, където се отглежда кафе реколтата, все още се събира на ръка. Един опитен събирач може да събере до 7 кошници зърна на ден, всяка от които с тегло до 100 кг. Цената от своя страна е от 2 евро до 10 евро за кошница. След изсушаване и изпичане на зърната, цената скача до $110 за кошница. В една чаша кафе се съдържат около 300 антиоксиданта, които се задържат в организма ни около месец. В една чаша кафе без захар има 0 калории. Кофеинът понижава апетита, ускорява метаболитните процеси и изразходването на калории. Ако изпивате по 6 чаши кафе дневно и ги съчетавате с физически упражнения, то идеалното тяло ви е гарантирано, защото именно кафе може да ви отърве от излишните мазнини с цели 20% по-бързо. Кофеинът подобрява настроението. Това се случва, защото той повишава производството на допамин, наричан още хормонът на щастието. Но каква всъщност е историята на кафето и откъде произлиза то? През 1675 г. британският крал Карл II забранил всички кафенета в Англия, защото смятал, че събирайки се там, хората заговорничат срещу него. След тази негова постъпка много монарси по цял свят следвали примера на Карл II. Първото кафе в Париж отваря врати през 1686 г. и носи името на своя собственик, продавача на лимонада Франсуа Прокоп. Ле Прокопе. Кафето се намирало срещу театъра и ето защо основните му посетители били актьори и художници. В Италия кафето се появява за първи път през 1615 г. През 1720 г. във Венеция на площада Свети Марк отваря врати първото кафене от веригата Флориан. Те се смятат за най-добрите кафенета и са посещавани от Казанова, Гьоте и Рубенщайн. Първото кафене във Виена било отворено от поляка Колжицки. Сигурно е бил луд фен на кафето, защото по време на турското нападение на града през 1683 г. той успял да спаси от пожара не един чувал кафе. В Уганда хората смесват зелени кафени зърна с сладки билки и подправки. Изсушават ги и ги закачат в торбички из цялата къща. За тях те са талисмани и украса едновременно. В България кафето се появява под влияние на турците през
18. По време на гражданската война в Америка имало голям недостиг на кафе и жителите на Ню Орлинс използвали вместо кафе цикория. И до ден днешен те добавят в кафето си цикория или горещо пълномаслено мляко. В древността първите кафенета в Константинопол носили името Училище на мъдростта, защото там се събирали само мъже и говорили за изкуство и литература. Лудвиг ван Бетовен е бил заклет кафе-маняк. Приготвяйки си кафе, той винаги смилал 60 зърна, нито повече, нито по-малко. Първата печатна реклама на кафе се появила през 1651 година в Англия. В нея се изобразявали положителните качества на напитката и начините на приготвянето й. Една от тези листовки може да видите в Британския музей. До 10 век кафето се смятало за храна. Етиопците смесвали кафето с животинска мас, правили от сместа топчета и ги използвали за прехрана по време на дългите пустинни преходи. Най-големият производител на кафе е Бразилия, където се отглеждат повече от 3970 милиона кафеени дръвчета. На второ място се нарежда Колумбия, която произвежда 2/3 от количеството произведено в Бразилия. Наскоро тази идилия беше нарушена заради Виетнам, който се смята за най-големия производител на нискокачествено кафе робуст. През 70-те години на 20 век в Америка се появила традиция да добавят в кафето различни ароматни вещества – ванилия, ром, шоколад и други. След завръщането си от Близкия изток през 1561 година, немският лекар Леонард Равулф пише своите впечатления за кафето. Това е напитка с черен катранен цвят. Лекува всякакви болести, най-вече стомашните. Поднася се в порцеланови чашки и се прави от вода и плодове на дърво, наричано буни. Популярността си кафето дължи на исляма. Религията забранява да се пие вино, но пък не забранява употребата на кафе. В древността арабите наричали кафето и виното с една и съща дума – аква. Първоначално кафе пили само арабите, но през 15 век кафето се разпространило из целия изток. Най-скъпото кафе на света е Копи Лювак с цена до 100 евро за 100 грама. А знаехте ли от какво или по-точно от кого се прави? Отговорът е от мусанги. Те са малки животинки, приличащи на котки, които обичат да си похапват от кафейните плодове. Хората събират техните изпражнения, които след това правят на кафе. Странно, нали? През 1674 година жените подават петиция срещу кафето, която гласи: кафето кара хората да хвърлят парите си на вятъра. И всичко това заради една малка чашка черна, горчива, гадна вода от локва. Ето няколко съвета за това какво може да добавите към своята напитка. Италианците пият еспресо с захар. Немците и швейцарците добавят в него горещ шоколад. Мексиканците го пият с канела. Белгийците, пиейки кафе, си похапвали шоколад. Мароканците го пият с черен пипер. Етиопците пък с щипка сол. Кафе с бита сметана пият австрийците, а пък египтяните са най-пестеливи. Те предпочитат да пият кафето си чисто. Много рядко добавят в него захар, мляко или сметана. А вие как пиете своето кафе? Пишете долу в коментарите. И ако нашите видеа ви харесват, моля, абонирайте се за канала.